Миналата година Просветното министерство се опита да реши проблема и въведе целодневно обучение за първолаците. Мярката обаче се оказа неефективна. Раниците са тежки, защото целодневното обучение предполага носене на много допълнителни неща. Все пак децата прекарват там цял ден. Затова родителите настояват Просветното министерство да въведе единни критерии за тегло и съдържание на раниците. Освен това, искат децата да носят само задължителните учебници и тетрадки. Да се редуцират броя на тетрадките, които са немалък брой за различните дейности. Трето, да се намери начин да се оставят книги и допълнителни помагала, които са необходими в час в училище. В столичното 18-то училище са намерили решение на проблема. Децата там оставят част от помагалата си в класните стаи, но раниците им пак тежат. Когато отваряме ние чантите на децата, виждаме, че в тях има много неща, които са излишни, които не са за училище. Те носят енциклопедии, неща, които не са необходими за училище, носят много допълнителни играчки, носят огромно количество храна. Затова учителите съветват родителите да не купуват тежки раници и всеки ден да проверяват какво носят децата в училище. Дневника ми, папките, учебници, храна, книги. Какви книги? Ето такива. Те не са кой знае колко големи. Аз сутринта взех една, но тази е била вътре и не знаех. Само тази взех, за да чета. Учителите обясниха, че всеки ден първолаците задължително трябва да носят между 6 и 8 учебници и тетрадки. Средното тегло на раниците е между 4 и 8 кг. Според експерти, тежестта на раницата трябва да е пропорционална на теглото на детето. От Министерство на образованието отказаха да коментират исканията на родителите.